Както виждате, това хвърчило е изключително лесно за управление, ако въобще може да се каже така, тъй като е достатъчно да го завържите на едно място, на някакво стационарно място, и при постоянен вятър хвърчилото ще може само да си лети. Когато е поревис вятъра, се налага евентуално контрол на кайтера, и то в много лек вид, единствено с леки подръпвания, когато ето случай, виждате, отпада хвърчилото надолу поради намаляване на скоростта на вятъра. Ето сега се засилва скоростта, хвърчилото тръгва нагоре, пак се отпуска. Точно тия колебания се получават, когато вятъра е пулсов, както наричаме поревист вятър, при което при ослабване на порива трябва да се отпуска, да се изтегля, връвта, а когато се усилва, да се отпуска, за да не се претоварва самото хвърчило. Ето, в момента имаме един умерен порив, който издигна хвърчилото. От нас нищо не се изисква, освен да стоим като забито колче за земята и да държим връвта. Нищо повече. Хвърчилото си е балансирано, то се саморегулира. И тъй като това хвърчило е от вида на 3D хвърчилата, кутии, при него съпротивлението, което оказва на вятър, е твърде малко. Самата му форма е обтекаема и този тип хвърчила са устойчиви и на по-силни ветрове. Това хвърчило, ако го използвате на морето, където бризовия вятър е прекрасен, постоянен ламинарен вятър, няма необходимо да изпълнявате някакви специални функции. Просто го завързвате на чадърчето или там за някой колче на пясъка и го оставяте то свободно да се реее във въздуха. Изключително подходящо е за деца, за малки деца, които нямат умения в управлението на хвърчила, и достатъчно само да го придържат за връвта и да му се наслаждават. Цветовете, които виждате, са напълно неопределени, т.е. случайни. Може да бъде изпълняван в различни разцветки. Самите части, като крила, условно да ги наречем, които виждате черните, могат да бъдат пъстри, други цветове. И въобще избора за цветове е богат. Може да бъде изцяло бяло хвърчилото и детето да може да си нарисува каквото желае по него с боички или с маркери.